За мен спорта е начин на живот, без който аз лично не мога, и за мен всички хора трябва да съществува в тяхния живот. Знаем, че е трудно, ежедневието е много забързано, много ангажименти, много натоварване, но всеки човек трябва да отделя време за себе си, защото спорта е лично за себе си, за твое удовлетворение, да бъдем здрави, силни, дисциплинирани и да вървим напред. Професионално се занимавам от 17 години, при това беше любителско, всички хора около мен тренират. Не всички са професионални спортисти, но го правят за кеф, за здраве и виждат мотивацията и чувството, че се чувстват добре, когато правят нещо за себе си. За мен най-важното нещо е те да бъдат в спорта, защото ежедневието не е такова, каквото беше едно време, да играеме, да скачаме, да бъдем координирани. Затова те трябва да бъдат в залата, за да получат дисциплина, да се научат да се борят и никога да не се отказват. Това ще им помогне в живота за напред, във всяко едно начинание. Аз съм Ивайло Иванов, медалист от европейски и световни първенства по джудо. Участих на 2 олимпиади. Аз подкрепям инициативата на Министерството на младежта и спорта. Спорта е за всички.